Поредно съдебно заседание по делото срещу четиримата български граничари, обвинени за смъртта на турски бракониер, нарушител на водната ни граница, е насрочено в Кърклареле. Очаква се да са изготвени документи във връзка с решението на турските магистрати от миналата година за издирване на българите с червена бюлетина от Интерпол. Ако това бъде направено, процедурата изисква запитване от страна на Интерпол към страната, в която се намират подсъдимите. Тоест, тепърва ще се иска одобрението на българското министерство на правосъдието. Според адвоката на граничарите Джош Конмола, искането няма да бъде прието от българската страна. Граничните служители Михаил Цонков и колегите му Живко Петков, Николай Костов и Николай Петков са обвинени за смъртта на турски рибар поради небрежност. Инцидентът е от 2008 година край Резово. В България те бяха оправдани. Турция обаче започна процес срещу четиримата, който се води задочно от 2019 година.